обичам Хелуин. Това е любимият ми празник от годината. Моят също, Мисифо. Мислиш ли, че ще е добре, ако добавя няколко плаващи котли? Да, тачи, ще изглеждат страхотно. Бим, бам, бум! Да се появят плаващи котли. Еха! Забравих да кажа на малките паяци. Тати, нещо не е наред. Много ми се спи. Хей, малък паяк! Хелуине! Би ли казал на другите паяци да украсят къщата ни? Разбира се, тати. Юпи! Хелуин! Ще бъдем тук след маничко. Благодаря ти много. Виж, тати, кой би могъл да е? Нямам представа, Мисифо. Да видим кой ще се появи. Мумия! Яу! Тати, Мисифо, имам нужда от помощта ви. Не знаете какво стана. Ужасна трагедия. Еха, къщата ви изглежда много хубава. Но какво не е наред? А, да, вярно е. Ами, уау, колко оригинално, плаващи котли, колко готино. Мумия, не се разсейвай. Кажи ни какво става. О, приятели, няма да повярвате. Хелуин, Хелуин. Какво за Хелуин? Тати, видя ли колко малки паячета са дошли? Къде да идем? Служете навсякъде, много паяжени. Добре, тати. Хелуин, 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 Хелуин. Мумия, разкажи ни, хайде, кажи. О да, точно така. Хелуин е в опасност. Какво? Ах, какво говориш? Нека обясня. В Египет има един фараон, който е много, много стар. И иска да накара Хелуин да изчезне. Не знам защо. Но това е отдавна. Сега, когато е буден, той прави всичко възможно Хелуин да изчезне. Какво ще правим? Какво ще правим? Накрая дойде денят, когато Хелуин ще изчезне. Мумии, вие ще бъдете мои помощници. Ще ви изпратя през портала, за да разкарате всички тикви, които видите. Ха-ха-ха-ха! Без тикви не може да се празнува Хелуин, нали? Нека порталът се отвори. Давайте, скъпи мои мумии. Най-накрая ще сложа край на Хелуин. Да направим тиквен пай. Мирише толкова добре. Ще добавя няколко неща. Сега тиквеният крем. Готово е! Ще го занеса на партито на тати. Но какво става? Ах, колко страшно! Какво става? Как да се измъкна от тук? Трябва да предупредя тати. Бързо, преди зомби мумиите да са унищожили всичките ми тикви. Тати! Ла-ла-ла-ла-ла! Да видим коя тиква ще занеса на тачи и Мисифо. Ще се забавляваме много. Сигурна съм, че ще спечеля конкурса за най-добра тиква. Ла-ла-ла-ла-ла! Ла-ла-ла-ла-ла! А? Какво правите с моите тикви? Колко страшно! По-добре да отида в къщата на сестра ми, но не мога да изляза през вратата. Сечих се! Огледалце! Обади се на тати! Кой може да е? Мисифо, хвани ме! Какво? Идвам! Ох! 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 Съжалявам, Мисифо! Трябва да ти кажа нещо много, много важно!
Дядо Коледа! Ах! Не, тати, аз съм господин Монин. Трябва да ти кажа нещо много важно, което се случва. Ужасно е! Има мумии, които взимат всички тикви от градината! И от твоята ли? И от вашата? Какво става? Това ви казвах! Вземат тиквите, за да слушат край на Хелоуин. Трябва да се справим, но не знам как! Какво? Хелоуин! Защо? Не може да е истина! О, не! Мумиите идват! Какво ще правим? Бягайте! Вземете всички тикви, които можете и ги занесете на безопасно място! Твърде късно е, Мисифо! Те вече ги взеха всички! Сега какво ще правим? Ами, ако повикаме учителката за помощ... Но как ще се измъкнем от тук? Твърде много сме, за да минем през огледалото! Не се притеснявайте! Имам таен изход за подобни ситуации! И къде? Тук е... Хайде, приятели мои! Малко е тъмно и страшно, но ако вървим бързо, всичко ще е наред. Добре! Колко е тъмно! Ами ако и тук влезе мумия? Мумия! Бягай! Къде? Къде? Бягайте! Бързо! Почти стигнахме! Ох! Ох! Опа! Ох! Мисифо, къде е мумията? Ой-ой-ой! Бил си ти! Разбрах! Хайде да вървим! Учителко, помогнете ни! Имаме проблем! Приятели, знам какво се случва. Ето защо изпратихме двама смели доброволци да се справят. Но те не се върнаха, така че сега имаме нужда от някой друг, който да помогне. Учителко, аз ще спася Хелоуин и Мисифо ще ми помогне. Аз? Защо, тачи? Защото ти си моят верен приятел. Къде трябва да отидем? Ще ви отворя вълшебен портал. Крути, крути, минути. Хайде, Мисифо. Прибирам се. Мен ме е страх. Тати, какво ще правим сега? Толкова е страшно. Не знам, Мисифо. Тръгнахме толкова бързо, че учителката нямаше време да ни обясни. Как работи това? Сега ще видиш, тати. Тиквата ще говори. Вие трябва да намерите хилядолетната тиква. Еха! Добре! Тати, виж колко много учени гледат! Какви са те? Мисифо, не виждам очи. Хайде да вървим. Как така не ги виждаш? Виж! Помощ! Костенурки! Бягай, тати! Бягай! Толкова ме е страх! Не ме изяждайте! Помощ! Мисифо, тук няма нищо. Да, тати, обкръжени сме. Ти спаси себе си, тати. Не се притеснявай. Затвори очи и ще ти помогна. Ах, колко страшно! Мисифо, не! Не мога да продължа. Твърде високо е. Не, никак високо. Това е просто малък мост. Не, Мисифо. Виж, супер високо е. Аз не мога. Не мога да го направя. Затвори очите си, тати. Аз ще те преведа. Колко страшно! Наистина, не беше никак високо. А на къде ще води тази врата? Виж, отвори се от само себе си. Да влезем ли? Разбира се, освен това, какво друго може да се случи? Еха,
Колко посетители имам днес след толкова дълго време, без да видя никого? Поздравления, приятели! Издържахте първия тест. А какъв тест? Всичко беше, за да ви помогне да преодолеете страховете си. Аз не съм ги преодолял. Аз все още се страхувам от костенурки. И аз много ме е страх от високото. Искам да кажа, че си помогнахте един на друг и така успяхте да продължите напред, въпреки страховете си. Добре, да продължим с теста. Мога ли да хапна първо от теб? Аз съм гладен, а ти си вкусна тиква. Мисифо, аз не съм тиква, която става за ядене. Аз съм тиквата на хилядолечието. Добре, съжалявам. Добре, сега да се заемем за работа. Трябва да съберете пъзела, който вашите приятели не успяха. Лесно е. Не мисли така, Мисифо. Не е толкова лесно. За тази врата ще срещнете приятелите си. Ще трябва да им помогнете да намерят решение. Не мога! Какъв е проблема? Не знаем как да го разрешим. Ако не го направим, няма да можем да се измъкнем от тук. Нито да спасим Хелуин. Не се притеснявай. Ние четиримата ще го разрешим. Две камили летят. Едната е розова, а другата върви наляво. А 4-годишният таралеж, който носи килограм сини портокали, се казва Пепо. Колко тежат портокалите? Летящи камили, сини портокали, 4-годишни таралежи. Трудно е. 1 килограм сини портокали. Верният отговор е 1 килограм. Браво, приятели! Браво! Някога съмнявала ли си се изобщо? Мисифо! Съжалявам! Сега ще ви дам ключа към решаването на проблема за Хелуин. Какъв? Какъв е? Ето го! Лист хартия? Това шега ли е? Как ще спасим Хелуин с лист хартия? Трябва да го занесете на великия фараон на Египет и тогава ще разберете всичко. Добре. Да вървим, Мисифо. Преминете през този портал. Иха! Тати, виж колко е голямо. Къде е вратата? Толкова ми се зави свят. Какво искате? Дойдохме да разрешим малкия проблем, който причинихте с Хелуин. Наистина ли мислите, че можете да го разрешите? Нека ви кажа, че няма да го направите. От сега нататък няма да има повече партията за Хелуин. О, Хелуин! Какъв ти е проблемът с Хелуин? Защо не ти харесва? Супер забавно е! Можете да се маскирате. И има тиквени пайове. Много, много вкусни тиквени пайове. И много забавления с приятели. Можете да си разказвате и страшни истории. Тиквени пайове! Това е проблемът. Тиквени пайове! Ах, сега разбирам. Фараоне, просто искате да ядете тиквен пай, нали? Да. Никой до сега не ме е канил да ям тиквен пай. Но на Хелуин всички говорят за вкусния тиквен пай. Искам и аз. И това е причината да не харесвате Хелуин ли? Ние можем да направим тиквен пай за вас. Как ще го направите, като тук тикви не растат? Освен това, дори и да имаше, аз нямам рецептата. Не се притеснявайте.
Ето рецептата за чиквен пай. И аз ще направя така, че една вълшебна чиквена градина да се появи във вашата пирамида. Така винаги ще имате тикви и ще можете да правите чиквен пай, колкото пъти поискате. Наистина ли можеш да го направиш, Тачи? Разбира се, че мога. А защо не го направиш същото и у дома? Защото тогава ще ти писне. Точно така. Бим, бам, бум! Да се появи вълшебна тиквена градина. О, колко са красиви! А рецептата? Заповядайте! Благодаря, приятели! Страхотни сте! Обичам ви, приятели! Ай! Не можем да дишаме! О, съжалявам, просто се развълнувах много. Да! Знаем, както с мумиите, които изпратихте да унищожат тиквите ни. Но мумиите са толкова забавни. Не, когато ти вземат всичките тикви. О, много съжалявам. Веднага ще им кажа да ви ги върнат. Благодаря ви много, приятели. Крайно време е да се върнете да празнувате Хелоуин. Портал, отвори се! Юпи! Честит Хелоуин на всички! Не забравяйте да се абонирате! Тачи! Оф! Колко дълго беше пътуването, а? Какво прави този чорап тук? Странно! Толкова съм уморен! Аз също, Мисифо. Какво мислиш за чаша мляко? Добре! Трябва да е вятърът. Къде ми е чашата? Никъде не я намирам. Виждал ли си я, Мисифо? Не, Тачи! Ето любимата ми купа! Сега малко мляко и готово! Ще пина! Къде може да е? Колко странно! Толкова вкусно и свежо! Е, не мога да я намеря, Мисифо! Ако искаш, може да пиеш от моята купа! Благодаря, Мисифо, но мисля, че ще е по-добре да вземем друга чаша. Тази ще свърши работа. Какво стана? Паднахме, Тачи! Вече знам това, Мисифо! Забавно! Имам предвид, краката на табуретките изглеждат сякаш някой ги е счупил. Права си, Тачи! Време е детектив Мисифо да разследва. Твърде късно е, Мисифо! По-добре да си облечем пижамите и да спим. Утре ще проучим. Толкова ми се спи! Тачи, какво беше това? Какво, Мисифо? Нищо не чувам. Хайде да си слагаме пижамите и да спим. Много съм изморена. Обличи си пижамата! Ура! Любимата ми пижама! Готово! Тачи! Погледни се в огледалото! Какво се случва? О, не! Пижамата ми е пълна с дупки! Ще сложа друга!
И по тази има дупки. И по тази има дупки. И по жълтата също. Какво ще правя сега? Всичките ми пижами са с дупки. Не се притеснявай, тати. Мога да ти дам една от моите пижами. Да, тази зелената е много хубава и няма дупки. Ето, тати. Благодаря, Мисифо. Стана ли ти? Малко ми е малка. Еха! За мен изглеждаш страхотно. Не, Мисифо, малко ми е малка. Добре, време за лягане. Ах! А? Моето малко мече! Къде ми е малкото мече? Не мога да спя без него. Ще ти помогна да го намериш, Мисифо. Не се тревожи. Не в моето легло. И отдолу също не. Няма го и тук, Мисифо. Мечо, къде си? В гардероба няма нищо. Мисифо, мисля, че има някой в къщата ни. О, не! И ми е взел моето плюшено мече! И моята чаша! И е пробил всичките ти пижами! И е счупил табуретките! Какво можем да направим? Ами да спим на пода, тати! Хайде да спим на дивана! Страх ме, тати! Мен също, Мисифо! Тати! Моят чехъл! Някой ми е взел чехъла! Бим! Пам! Бум! Мисифо, чуваш ли това? Не, тати! Ах, Мисифо! Какво има, тати? Някой ме дърпа за крака! Кой е? Да го последваме! Имаме нужда от предпазни мерки! Съгласен съм с тати! Мисля, че с това ще стане! Да тръгваме! Виж, Мисифо, мисля, че и той е уплашен! Ура! Ура! Победихме! Уау! Но е много сладък! Здравей, малък приятел! Как се казваш? Буби! Искаш ли да си наш приятел, Буби? Би-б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 и! Би-би-би-би-би-би-би-би! Ха! Не забравяйте да споделите! Виж, Мисифо, направих басейн. Виждам само чаша вода. Само изчакай. Блести, блести, пръчице. Мисифо и тати да станат мънички и в басейна да заскачат щастливо. Добре, Мисифо, хайде да вървим. Те са луди по водата. Във водата, патета. Уау! Тати, оплескаме! Блести, блести, пръчице! Играчки да напълнят басейна за мен. Ха-ха! Еха! Изглежда, че се забавлява толкова много. Идвам, тати! Ха-ха! Хайде, Мисифо! Хвани това! Тати, тати, къде си? О, добре, ето я и Лили. О,
не са тук. Ще отида да ги потърся. Скъпа моя рибки, не отивай никъде. Веднага се връщам. Тачи, тази риба ме притеснява. И мен също, Мисифу. Ям! Скачай, Мисифу! Уф, почти ни хвана. Оставих вълшебната си пръчица ето там. Страхотно! Сега как ще се измъкнем от тук? Ах, тя се връща, Мисифу! Скачай бързо! О, трябва да им помогна! Ето, хванах те! Прекалено си тежка! Не мога да те нося повече! Хванах ви, приятели! Тачи, Тачи! Най-накрая сме в безопасност! Уф! Слава Богу! Благодаря ти много, Мохичке! Ти спаси живота ни! Блести, блести, пръчице! Да се върнем към нормалния си вид! Да видим сега, малка рибке! Юху! Ти се опитваше да ни изядеш! Хей! О! Сложете лайк и се абонирайте!